За по-малко от 3 години малкият площад до концертната зала в Добрич се превърна от неогледно пространство до любимо място за отмора на жителите и гостите на града. Причина за това е изграждането на мемориалният комплекс, посветен на спасителят на Добрич, генерал Иван Колев, и нападналите в защита на града бойци от българската армия. Паметникът на великият български кавалерийски офицер, дело на скулпторът Александър Хайдов, бе поставен в началото на месец септември 2016 година, точно преди началото на честванията за 100 годишнината от Добричката епопея. Основна заслуга за родолюбивият акт има народният представител и председател на НФСБ Валери Симеонов, който осигури голяма част от средствата за изграждането на комплекса. Днес площадът е предпочитано място за почивка и разговор с приятели, като хората коментират, че е хубаво в България да има паметници и да се помнят делата на великите българи. По усещането по-специфично ли от отколкото преди, когато градинката беше различна? Разбира се, то даже ли имаше градинка. Тук. Градим паметници и да пазим другите през 20 век, Добрич двукратно е предаван под чужда власт, като с румънското управление са свързани най-страшните, кървави и трагични събития в историята на града. Макар и освобождението от 1916 година да продължава кратко, паметта на генерал Иван Колев и бойците проляли кръвта си и жертвали живота си в защита на Добрич, трябва да бъде съхранена и предадена на идните поколения, за да не потъва в забвение святата им саможертва в името на Обединена България.